Така, здравейте. Да кажа новината. Почвам да снимам клипове на Майнкрафт. Обикновено оцеляване. Синглплеер. Той е, на който само аз ще си играя. Може да включвам някой път специални гости, така да се каже. Разбира се, с отборника също ще се приказвам някой път с него по скайпа. Друго. Значи, това е моята примитивна малка къща за момента. За момента имам само две готови стаички. Сега правя там чест рум долу. Другото. Значи, трябва да си оправя програмите за снимане, защото са доста бъгнати. Както виждате, сега леко засича. Трябва да го оправя. Другото, всяко ете. Значи, гледате, тук има кон. Значи, това е къща за момента. Тия ферми после ще ги махна тук. В този свят, така да кажа, нищо не може да се читва. Защото, вижте колко диско имам, това са от доста дънджани. Имам брони, допусти, мечове, само една книжка съм намерил. Ето, може кабел стон, рудите колко са. Не са много, но пак според мен са доста. Тук някакви глупости. Тук пак някакви глупости. Значи, на този свят има доста неща. Които много малко хора могат да ги намерят без, например, X-Ray, такива работи, Optifine. Пак аз случайно съм намерил доста от тях. Значи, в по-нататък епизодите аз ще ви покажа едно много интересно нещо, което съм намерил. Още първия ден, когато почнах да играя на това оцеляване. Какво да кажа друго? Чаяте малко само. Какво друго да кажа? Не се сещам. По-нататък ще почнем да се снима и на други поредици. Друго не знам какво да кажа, сигурно днеска ще бъде качен този клип. И до края на седмицата мисля, че още няколко ще мога да кача. За момента, както виждате, само съотборникът ми Янката, само той кача клипове. Друго, мисля, че това трябва да е за клипа, хора, защото сега днеска няма да мога да снимам сам. Чаяте малко само. Още да показвам всеки си. Да покажа дънжена, който направих като XP ферма. Общо взето няма много неща. Его дънжена. Аз го грабих, разбира се. Вътре това е спаунър за паяци има. Да обясня, те слизат долу и аз почвам да ги убивам. Както виждате, спаунват и скелети върху паяци. Там ми е мината по-напред. Друго, мината като покажа. Може би ще спирам епизода. Тя е доста голяма мина. Води до някъде към 2000 купчета напред ми. Нещо, което трябва да покажа в следващия, последващия или по-последващия епизод. Което много от вас ще ви стане интересно. Сега да покажа, че наистина няма никакво читване. Game mode, едно пиша. И както виждате, нямам достъп до тия команди. Аз мисля това да е за епизода. Дано да ви хареса. Може да се абонирате, да харесвате. Друго, да оставяте по един коментар и това е. Айде, чао!